Така, Боян Рашев, управляващ партньор в Денкщат България, мой гост за студиото на Клуб Инвестор, за да поговорим за енергийната криза, плана за възстановяване и устойчивост с последните му промени, които всъщност никой не е виждал черно на бяло. Цените на металите и други такива теми. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте в студиото. Да почнем от плана за възстановяване и устойчивост. Усетих известна доза афект у вас, заради това, че не сте го прочели. Не е било публикувано онова, което е променено в него и не е съвсем ясно какво точно се случва. Да, значи аз прочетах за плана, разбрах, че е внесен, тръгнах да го търся в нета и се оказа, че го няма. Питах, нали, познати хора, които имат нещо общо с тия неща. Никой не го е виждал. Тоест, нали, внесен сме един план, който в България няма много информация за него. Това, което, нали, сме чули до тук, обаче има няколко така интересни аспекта. Е, най-интересното за мен е идеята за производство на батерии, правене на завод за батерии в Старозагорско. Това е интересна идея, но аз искам да почна от добрата новина, свързана с плана, която за мен е наистина добра новина. Това е, че няма да изграждаме газова централа на мястото на въглишните тецове. Защото една газова централа голяма, от която да зависим твърде много, просто ще увеличи твърде много зависимостта ни от Русия и внос на газ. Ако имахме собствен газ, супер, обаче нямаме. Между другото, в момента в Европа има енергийна криза. Нямаме, защото не искаме и да търсим. Нали сме забранили, да, там? Това е друг аспект. Има един мораториум интересен. Друг аспект, който аз много се надявам всъщност това правителство да помисли по този въпрос и да вземе да го дигне този мораториум. Това е свързано и с една друга идея в плана. За геотермалните централи. Нали? Там една от идеите е, че ще правим ток от топлината на земята, така както правят в Турция. Последните няколко години има доста инвестиции. Само че, не знам дали се дават сметка хората, които го внасят това. Какво значи това? Какво значи? Това значи хидравлично разбиване. Фракинг. Това значи. Ние много ни е страх от фракинг. Много ни е страх от фракинг и сме го забранили. Така че как точно ще го направим, не знам. Е, и аз не знам. Казвате, добра идея е да не строим газови централи. Да. Защото това ще увеличи зависимостта от руски газ. Точно от това страда Европа в момента. И на фона на тая криза и цените в момента, по принцип би изглеждало недалновидно да се заложи изцяло на още газ. Доста неразумно би било. Значи, да се топлим с газ, така както се топли целият развит свят, има смисъл. Просто е много ефективно. Изгаряш в котела, в къщи, 95% от енергийната стойност на газа реално те топли. Докато ако правиш електричество, което пренасяш до вкъщи, чак тогава конвертираш пък в топлина, нали, доста глупаво. Но да зависи енергийната система от газ, когато нямаш собствен газ, както направи Европа последните 10 години, затваряйки множество въглишни централи и преминавайки де-факто към газ, както виждаме в момента, това е доста неразумна идея. И аз се радвам, че правителството взема такова решение. Да не строи газова централа. А за батериите какво мисли? За батериите мисля, че е много добра идея. Трябва да се правят тия неща. Просто мащаба, който е заложен, е твърде голям. Т.е. сравним с тия 6000 мегаватт часа. Това е капацитета на всички батерии, които ги има в щатите в момента. На ниво мрежа. Тоест, изхвърляме се малко, отиваме твърде далеч. Трябва да имаме предвид, че практически всички държави по света, пък и производителите на електромобили, в момента водят война за материалите, от които да произведат батерии. Кои са материалите? Основният метал, от който зависи, нали, при тия технологии, които се ползват в момента, основният метал, от който зависи всичко, е лития, но много голяма роля играят никел, кобалт. Има някои батерии, които са базирани на манган, ванади и така нататък. Те са относително малко все още навлезли на пазара. И другото нещо, което е много важно, е графита. Ние нямаме нищо от тия неща. Ние единственото нещо, което имаме в някакви значими количества, е мед. Медта обаче, тук това е много важно, всъщност е най-важният метал за електрификацията. Така че ние имаме нещо.
върху което да стъпим. Имаме нещо. Да. Сега, какви са тия батерии, които ще се произвеждат? Те как ще се използват? Това е батерия за съхраняване на енергия, да, която ще се ползва от енергийната система на държавата ли? Или всяко домакинство, което иска да си сложи фотоволтаици на покрива, ще може да си вземе и такава батерия? Първата е идеята. Идеята е, доколкото разбирам, в подстанциите да се слагат батерии, така че да може на локално ниво много по-лесно да се управлява енергийната система. Това е смислено. Ще намалеят загубите, ще има начин да се съхранява все пак малко повече енергия. Количествата батерии, които са планирани, са твърде големи. Няма как да направим това нещо. Ще струва ужасно много. И ще влезем във война за добив на метали. Абсолютно, абсолютно. Не, те просто ще струват. Имайте предвид, че батериите за първи път, и батериите има много една хубава такава крива, която показва как цената на батериите намалява с времето. Само че 21-ва година тая крива тръгна от обратна посока, т.е. нагоре. Металите ще растат нагоре. При положение, че лития се увеличи 5 пъти цената му и е рекордна исторически. На лития? Да. Цената на никела се дигна в продължение на... Тук последните 2 години се дигна до... В момента е 24 000 долара на тон, което е много висока цена. Кобалта стана много скъп. Мета е на рекордни нива. Вече горе-долу 7-8 месеца поддържа 10 000 долара на тон. Батерията няма как да е по-евтина, отколкото е била преди. И това няма да се промени предвид общия устрем към електрификация. Това ще става само по-зле. И преминаване към електромобили. Само една скоба да отворя. 181% е ръста на продажбите на електромобили в Китай през 2021. Абсолютно. И това, този ръст, то изглежда като такъв, нали, едва ли не излитат в небесата и вече хората едва ли не почти само електромобили купуват. Няма такова нещо. Този ръст е много интересен, защото той е на фона на цялостен спад на пазара на автомобили. Да, продажбите на автомобили в Европа са на рекордни дъна в момента. Абсолютно. Електромобили само се продават, въпреки че са много по-скъпи. Продават се, защото има субсидии. Затова се продават. И защото имат страшно много предимства. В Западна Европа, обзето, как да кажа, толкова много предимства имаш, ако си купиш електромобил, че някак си глупало да не си купиш. Само че това нещо води до ето проблем с металите. Защото колкото и да им се иска на автомобилните компании, те в един момент ще опрат, и те вече опират, до това, че метал просто няма. В момента по борсите, световните борси, лондонската метална борса, шанхайската, складовите наличности са смешно малки, исторически ниски. Има мед в момента точно, това са новини от последната седмица. Количеството мед по борсите стига да захранва световната икономика за 3 дни. 3 дни. Това е критично ниско ниво. Това означава ли също така, че добивните компании нямат капацитета и нямат ресурса и нямат технологията да увеличат чувствително предлагането? Добивните компании, да, вярно е, нямат ги всички тия неща, но дори и да ги имаха, на тях не им се позволява да работят, както знаем. Давам пример. Какво стана с Рио Тинто в Сърбия, които имат огромен проект за добив на литий? Просто им казаха, не искаме. Какво става с проектите в България? Проекта за добив на Волфрам край Велинград, какво се случи с него? Спряха го. Защото хората по места се бунтуват? И това се случва навсякъде по света. Има много места, където ясно осъзнават, че всъщност това е един добър бизнес, който доста добре всъщност може да развие региона. Обаче, за съжаление, има една такава вълна на антиминни настроения, която... Зелени талибани ли са това? Сега как точно ще ги наречем? Си е наша работа. Няма никакво значение. Въпросът е, че проектите просто не се случват. Знаете ли кой е най-големия в момента проект за добив на мед в света? Кой? Има един Pebble Creek проект в Аляска, който ако се случи, би бил най-голямата мина в Северна Америка. Само че там
конкретен пример, там някакъв милиардер на стотина километра си има гигантско имение и този човек не му харесва да има, нали, камиони наоколо и той е финансирал така кампания, че този проект няма никакъв шанс да тръгне. Никакъв шанс. И после искаме електромобили, електрификация. Няма как да станат тия неща. Да ви върна към геотермалната енергия, която също присъства като проекти в плана за възстановяване и устойчивост. Това изпълнимо ли е според вас и какво точно означава да се използва геотермалната енергия? Значи много е смислено крайно време в България в по-голям мащаб да използваме геотермалната енергия за отопление. Това свързано ли е с горещи източници на минерална вода? Да, за отопление да. Обаче в плана залагат използване на геотермална енергия за производство на електричество, което изисква напълно различни геоложки условия. Сравняват ни с Турция, което е, няма изобщо база за сравнение. Там геотермалният градиент е много по такъв стръмен. Тоест там на много по-плитко става много по-горещо. При нас не е така. И другото нещо. Ако искаш да използваш тия технологии за производство на ток, това значи, че трябва да включиш хидравлично разбиване в цялата работа, което значи фракинг, което значи, че един мораториум, който го има в България, за проучване и добив на неконвенционални енергийни източници, който всъщност беше мораториум да се спре фракинга, трябва да е вдигнат. Трябва да е изчезне този мораториум. Еми, това би ни позволило да търсим и собствен добив на газ. Да, това би било всъщност добро решение. Смислено решение. Просто защото ние трябва... Не. Само, че като споменахте кампанията в Аляска, искам да видя тук как ще стане тая работа. Ами, като се има предвид, че хората, които в момента ръководят Министерството на околната среда, всъщност водиха тая кампания на времето, не знам как ще стане тая работа. Да, не се вижда лесно. Зелената сделка и изпълнението на целите за безкарбонова икономика, до каква степен допринася за енергийната криза, според вас? Ами, те климатичните политики не са от вчера. Зелената сделка като термин може да съществува от 2 години, но климатичните политики в Европа са от поне 20 години. Нали, от, да кажем, протокол от Киото от 97. И сега кризата в Европа се дължи на това, че Европа много дълго време не инвестира, даже активно гони всеки, който добива нефт, газ и въглища. Тия неща Европа не ги иска. Европа тотално декапитализира. Аз оставам с друго впечатление в момента, че ги иска много. В момента много ги иска, защото просто няма избор. Защото в един момент ти разбираш, че с слънце и вятър няма как да захранваш един континент, който има много студена зима. Добре, а игрите на Путин в каква степен допринасят за кризата? Игрите? Путин просто се възползва от глупостта на Европа. Да не кажа по-силна дума, нали, че всъщност може би такива ръководни кадри в Европа биват стимулирани от Путин и, а защо не и от щатите, между другото, защото и те имат огромна полза. Щатите в момента не спасяват с тия кораби с втечнен газ, които изпращат. Те просто правят големи пари, американските компании. Защото Европа в момента плаща безумни пари за газ. Не само на Русия. Всъщност в момента плаща повече на американски компании. И защо? Нали 40% идват от руснаците? 40% идват по принцип от руснаците. Но в момента, нали забелязахте преди един месец как корабите с втечнен природен газ, които пътуват от щатите за Китай, изведнъж се обърнаха и тръгнаха към Европа. И нали сега Европа... от Катар ще идват? Може да не са... И от Катар... Няма значение. Европа плаща. Европа плаща безумни пари на някой друг, защото е имала глупостта да няма дългосрочни договори с никого, да няма никакъв собствен добив, да няма контрол, и тук говорим за военен контрол. Защото реалността е много проста. Света се движи от нефт и газ, се захранва от нефт и газ. И тук там е от ядрено оръжие. Тук там е много малко от ядрени централи, но нефта и газа са в основата на всичко.
Знаете ли каква сметка направих оня ден и за мен беше шокираща сметката? Каква? Ако приемем, че има 8 милиарда души на планетата и те пият по 2 литра вода или някаква друга течност на ден, това са 16 милиарда литра течности на ден. Така. В същото време ние живеем с 100 милиона барела на ден потребление на нефт. 100 милиона барела по 160 литра всеки барел са 16 милиарда литра. Тоест, всяка капка вода, която пием, ние пием и еквивалентната капка... И я изгаряме нефт. И под формата на петрол. 2 литра вода пием на ден, 2 литра нефт потребяваме на ден. Но не си даваме сметка за това. Това е огромно количество. То трябва дори от някъде. Иначе трябва да се откажем от начина си на живот. Абсолютно. Я ми кажете, какво очаквате да донесе като новини от Съединените щати и българската делегация енергийна, която е там? За какво? Очаквам да се върне шеф на АЕЦ Козлодуй е там с енергиен министър в Америка. Очаквам да се върне с някакви конкретни идеи за нови блокове в АЕЦ Козлодуй, които е много вероятно да бъдат от малките модулни ядрени блокове. Те може да не са само там, те може и в Мариците. Те може и в София да стоят такъв блок, между другото. В града може да стоят. Безопасен ли е той? Вижте, малки ядрени блокове има целият ядрен флот на щатите. Всичките подводници, самолетоносачи и така нататък, от 60 години се движат с такъв тип технология. Имат ядрени реактори. Mm-hmm. Сега безопасен ли е? Естествено, никой няма да позволи да се инсталират някакви реактори, които по света говоря навсякъде, които не са безопасни. Вече достатъчно много проблеми е имало с подобни неща. Другото нещо, което очаквам да се върнат, са технологии и доставчици на технологии за геотермална енергия, защото има технологии за използване на нискотемпературни геотермални ресурси за производство на електричество. Очаквам да се върнат и с някакви конкретни неща, свързани с внос на втечнен природен газ. Просто, как да кажа, Америка има напълно основателно желание, нали, да влезе в енергетиката тук. И това едва ли е очудващо за някого. Добре, какво да кажем в заключение? По коя от многото теми? Металите ще продължат да поскъпват. Металите ще продължат да поскъпват. За съжаление, енергията ще продължи да поскъпва. Защото дълги години на неинвестиране в нов добив на нефт, газ и въглища, в момента им сърбаме по парата. Просто потреблението продължава да расте, а ние, за да добием нещо, е трябвало последните 10 години да инвестираме в този добив. Като не сме инвестирали, няма как да го добием сега. И ако почнем сега да инвестираме, ще добиваме след 5-10 години. А до тогава цената на енергията все ще върви нагоре. За съжаление, цената на енергията, конкретно в Европа, е осъдена да бъде много висока, заради така, как да кажа, наивна енергийна политика. Наивна е точната дума. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Моля. Боян Рашев, Денкщат България, гост в Клуб Инвестор.